Много трябва. Коя? Без патрошки. Много трябва. Коя? Ще ми я покажеш после. Абе, бяло с зелено, дето е. Не се сещам. Прескачаме. Къде? Маркирах се, ако там... Еми то, вие скочихте. Аз не съм. Защо скочих аз? Защото не скочих. Еми скачаме тук. Не там. Ами? Ай. А. Там. Добре. Е, там чот. Това съм приемал. Не, ти си при мене. Само убихме с един. Някой ще ми хил пори. Да, и аз нямам оръжие. И два. Да, при мене. Ла, лакаме, лакаме. Чакай, че го бия с кирки, бе. Уби го с кирки, бе. Друг. Пути. Чакай, бе. На 30 съм, бе. Знам, че си тука. Еда, го имам. Фаща. Имам такова за хил. Бързи, дата. Тебе. Задържаш. Знам, аз не вечера играх. Идват, те моите. Емо. Слуби, дай. What the fuck? Където е цървичанин. Тука са, над нас са. Не, дай ти дай. Не, да. Е, зареждам, мъртва съм. Идва още един. Това е на едно. Чувам. Лакаме ако може. Раде ти. Бувай, аз преследвам един. Димаги. Пес. Пес, димаги. Моля те му пъзда. Пес, чу, бри. Пази се. Виждам. Лакаме, бе. Еди хила. Тука е, той има 10. Нищо фърли. Майта дома. 10, кой ти ги да? Аз съм на... да. Гонах един, ама не ми се получи. Ма трябва да седим заедно и трябва да си намерим хилове. Емо, ти си на малко... Добре. Имам такова. Да го чукам. Сега, че използвам меткит, ще ти намеря сега на теб. Малък. Спри. Изчакай малкия, спри. Малък. Помощ ми трябва, да малък. Добре. Използвай го, Емо, ако искаш. Ще ти си на малко. Аз го виждам отгоре мършта. Някъде е тук в сградата и се хилва. Мърша, нокнах един, а другия избяга, тамън го вдигна. Втория го убих. Ама не, ти един я го беше само нокнал, той го вдигна. Ама някой ме снайпва. Я се съберет. Като аз съм скрит, аз е за къщата. Да. Чай, че ме снайпват в гръб. Пак, ема. Снайпнаха ме. Ръщаме. Иди ме. Хай, чуй. Продай хилай. Стига. Ай. Атък ме. Бързо. Стойте някакът като опуча. Ова са хова. Влизам в колон, не върна. Ема, лакаме. Виж, влезте в колон, бе. Някой да върна. Чакай. Ма не, е в 3 различни. Ма...
на едно е. Добре. Мога утре вътре. Мрях пак отново, за пореден път вътре. Мръщата е тука на ръба. Той ще умре скоро. Не, можеш, не. Ако успееш да ги довършиш. Добре. И другия умря. Той е last time. А той що не умира все още, бе? Махи се, махи се, махи се. Дигни емо бързо. Чай мараш на това, което е малко. Ако стана така, бях на едно кръв, едвам ги изпах, е. Патронът съм, помпата. Ето къде са файти или някакви скъмеши хора? Ама тук има човек с медальон. Къде? Все още е в района някъде. Пред нас. Да, на кулата. Не, не са на кулата. Лава е. Единия минус 150. И аз минус 180. Не, не, аз говоря за златния. Е той където го гоним, той е на плюмка. Аз го губя. Гоните другия, оставайте здрави. Аз го губям като. Медальона е при мен. Само време. Той е аурата е с медальона. Майка ти маршава. Найс бе, приятели. Ето, наш помпа имаше, мити помпа имаше един техник. А? О, мамка му, предсаках си метките. Имам шампанско. Йоси, брат. Не, ма кола е. Чак. Ето към лева феер, нека. И златно такова. Хоп, видя го, храсте. А не, срещу мен къщата, ето към къщата. Гледа да знаете. На покрива си, гледа други. А, видях ги, знам. Има и едни долу, е тука се бият. Ръснаха се, ръснаха се, ръснаха се, ето да. Две, едно, трави с кота. О, той е 50, той е 50, нали? Трави се, нокнат, там с снайпер. На покрива. Е, там, на покрива, с снайпер. Дивей, дивей го. Али ще ме дивнеш? Да, секунда. Къде си? Ето тук. Ма бухнеца, ще снайпа пак. Тото е пълен купон. Имаш ли медкит? Не. Аз ще ти дам. Бърнах слаб. 25, но тук го бейте. Само дигни му. Дигнала съм го. Ръщава. 10. На едно. На едно. Там са на малко. Мога да бе, да бе. Мога. Айде, как да бе. Двама са при мене. Браво бе, да бе. Ние си ходим по двата имай. О, медалон. О, е легендари SMG. Ти че, ако им подариха, ти ми подариха някакво от шоку и пума. О, импулски имат. Тук има мит с коръжие. Някакъв снайпер. О, сега така ма! Покуси. Чая, че нямам такова. Да си презареда оръжията. Идва с отдолу, дай. Това меткит го взимам. Само да изпия тук няколко. Не ми трябва меткит, в принцип. Е, чакай, що не казваш? Е, там имаш меткит. Ръжката на тази, майна ръжка. Добре. От там където съм маркирал. Дай, че ти раз. Ползвай медкита. О, бик, че ти метър? Или не шампанско пише? Дай, бик нямам.
Имам 6 минита в мене. Това медкит го взимам. Имам 3 големи, 3 големи, 3 медкита и 6 минита. Ай, трахваме два. Тя се е тук пред мен. Ей, къде се направи? Ай, зоната бие по много. Ой, снапна ме оттам отгоре. Е, внимайте. Ме, какво да направя? 50 на него. 50 на него и другия. Съм му дал 100. Не, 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 че е моля ви се, трябва ми медалона ще пукна. О, аз съм медро, аз съм 2 медро. Ще има. Аз съм 2. Има и фопари. Има минит. Ой. 2 медро, да. Май сборзо на филот. А искаш ли да ти дам и третия да видиш какво се случва? А, бе, къде? О, нови, летят. Ох, не мога да си презарадя оръжията. Леднаха някъде тук отгоре, знаете. Да няма биг шити фишуй. Ето го гледам снайпер. Мършта. Ето го на хълма. Иди. Да го ръшкам. Е там горе. Аги. Е там дай зазад. Чакай да презаредя. Да, кайте им импулсвам. Чакай да се хилна. Чакам. Сега той казвай. Готов съм. Влизам. Ай. Дайте там горе. Къде? Давай, давай. Е там горе кеп на маркера. Давай. Е там е чук. Ето го! Не, не, ето го! А той е в гърба. Храста, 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 храста. Храста, има един, има и един скочи, ето тука долу. Ама или трима са там. Цял двор са. Да, знам. Ето там взе пак някакъв. Какво? Това го видях някъде. Ето го! Къде? Не, не, не. Храста, дай да ги спреним, ето. Чего мас? Вземе 75, храста. И бати мишките, излез от тоя храст, бе, мишок! Има ли клинджерите? Минус 17! Как няма, яр, трябва ми клинджер срещу. Май ги изпедачки там, ако си имам клинджер. Боксовете са. Няма, няма. Опа, виждам го. Дайте ги ръжкаме, ти дадете някакъв. Аз го виждам един. Минус 102 на единия. Браво, бе, легенда. Аз не мога презаредя. И толкова файтинг, че... Аз го виждам къде. Минус 17. Ема сме ще тяпам с тях. Дайте си гръл там. Падна долу. Видях, храста е, храста е, храста е, храста е. Опа, към е един. Аз майка ти и храста, аз скри се сега в храст. Добра. Опа. Единия бе щит. Идам на тези. Дет. Остана дрия. Уби ли го? Да. Аз го бях свалила. Още, тук има лежи дрико. И аз имам. До нас не ги. Попам бих да тръгам. Те се вдигнаха. Де, де, идам. Тук на мен се вдигнаха, да. Презареждам помпата. Едно, браво. Мук. Айде, пътик ти с 25 кила. Направихме ние да издихме цялото обе, ей. Направим се така 30-ка бомба. А, ние сме 5 финала, 2-3. А, леки, заключи. Ай, зона. Береси се, да. Гледайте, че е били тази зона. Ти къде си? Виждам. Опейте ги. Аз му им пуснам. А, да. Дед. Айде!